18 Evelyn. А в България има невероятни изпълнители и ние сме щастливи те да свират при нас. А вижте какво се получава, когато двама от Лом и Племен се срещнат и направят безисходица. Може и малко. Екстра, екстра. Забавлявате ли се с бандите, с Пластик Бо? Това ще кажете за тях, аре някаква подкрепа такова, извиняй. Да се чуе някакъв шум, да се чуе чиле. Не дава, не дава, аре, не дава. Аре, шум, хай, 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 хай. Аре, а много тихо някакво е. Да, знам, аз си мисля, че трябва да бъде повече шумно такова. Представя си как, ако бъда долу напрош, се разцепа да викам. Разбирате ли? Защото парчето, дето Ставри гледа динозаври, направо ме изкънти, разбирате ли? Ставри гледа! А, как? Нещо не може да си включи. Екстра, екстра! Ай, сега ще почнем с нашите парчета. Готови сте! Значи, първото, което преди да почнем, ако може малко публиката, ще помолим цялата публика да дойде малко напред, е така, да ни окаже някаква подкрепа. Да може да ви виждаме! Защото нас ни е първо участие в живота, такова, и искаме да се чувстваме подкрепени. Моля ви, елате! За първи път детствени сме! Елате, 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 моля ви! И довикате за безисходица много! Ей! Ей! Добре, ние сме готови да почнем. Чакаме само човека ни пусне инструментала. Ей! Yeah, motherfucker! Пристигам точно на секундата, с качество избутваш се напред и на високо. Тук купувам риза на дълбоко, сърцето за хип-хоп е отварено широко. Тук са дълна тука мистичките хора, това е изкурета. Я прочита на разбора, този хип-хоп идва като стоп очи. Твоята душа, твоите очи, обичам да се спътват хорските меши. За народа репрезента, остана без пари, музика звучи, може би дали. Хората са верни, верни на материала, предават ти най-близките в квартала. Съдбата срещу теб е пак качак, чак от тутутуту мрак. Слънцето за нас е знак, с пръстите си правиш трак. С филицата тука пак на ръката ми тупак. Нека мир да цари, с тази музика живота ми се промени. Стадото върви, без изходица, уви не го правим за пари, далеч от черните капи. И пак се продължава от сутрин до мрак. Микрофона след това, масура ми потай. България, спай, това за нас е роден край. Ако това не пристава, времето е като вие, вие сте с нас. Безисходицата кърти, кърти този час. Времето е като вие, вие сте с нас. Безисходицата кърти, кърти този час. Времето е като вие, вие сте с нас. Безисходицата кърти, кърти този час. Времето е като вие, вие сте с нас. Безисходицата кърти, кърти този час. Тук има малко инструментал, ще пия малко минерална вода. Да се съберем, а не да се нападаме. С музиката се зовем и на колене не падаме. Рапираме на български, че българи сме ние. Чувстваме се добре, това духовко не крие. Събирам дружината и се забавляваме. За котилите люде, често се раздаваме. Стуковете свои, навсякъде разпиляваме. Правим го за шоу, а не да се налагаме. Към великия хип-хоп, ръце протягаме. Без причина не нападаме, като правим нещо на себе си залагаме. Много чувства влагаме, добро при губавото слагаме. Дори да се излагаме, по принцип се разтягаме. Искам да ме гледаш като психопат. Искам да говориш спокойно като депутат. Уличният човек изправен е пред теб. Хвърляш мета във водата за късмет. Аз съм си наред с полката по улицата крачим. Без изходицата след нас да я влачим. Йо-хо-хо, без изходица откачам по свой собствен начин. Когато нищо няма, на текстовете скачам. Времето е като вие, вие сте с нас. Без изходицата кърди, кърди този час. Времето е като вие, вие сте с нас. Без изходицата кърди, кърди този час. Времето е като вие, вие сте с нас. Без изходицата кърди, кърди този час. Времето е като вие, вие сте с нас. Без изходицата кърди, кърди този час. Без изходица, без изходица, без изходица. Без изходица, без изходица, не ви чуваме! Супер сте! Емото на всички, много благодарим и специално искаме да поздравим всички хора, които са дошли да подкрепят този фест. На всички много благодарим и най-специално компанията от Панагюрище! Ара, не ви чуваме! Дай следващото бързо!
Ти